Не. Ага, ето. Така, давам реди. Hello, guys. Послани го е. Да. Complete. Oh. No. Нов аккаунт за PlayStation. Еми... Коректно. Вижте. Право. Да. Аз като си казах. Да, нов. Всичко ново. Боку. Гледай. Ново всичко. Ох, аз не отказвам какво да направя. Къде? Сега тук да пусна някаква музика. Опа. Ама тихо. What the hell? Любимото ми оръжие, мачка. Аз колко съм пуснал с него, направо пусна. Как? Нямам оръжие, брат. Аре бе, закон. Право като го пуснах. Получена да ми бъгва ужасно много. Аре, стига, че сме го спами, бе! Спамяр. Дядо, ако пусна Амстердам, това ще пусна последствие. Ако са чуеш, виждаш. Тут ти сте били, бе. Че избяга. Море е много малко, бе, брат. Си само си умрял от нищо. Чакай малко да... И сега... За какво скачаш при тях? Помпа. Не.
На One HP съм. Помпа един метод. Брат! Настрано където? No. No. Карай с тюбичка. Не се занимава. Аз съм рискам много оръжен с мобиха. А? Пак ще му бят. Аз нямам помпа. Да не ми избяга. Да! Има хора. Брат, никъде няма помпа, ай сега. О! Този дори не го осъзнах кога влезе. Ти? Ти можа ли да разбереш? Нещо друго. Батъл Royale, искаш? О! На ко? Дайте обаче Zero да играм малко. Окей. Аз съм в той. Кажи де. Лобито. Не, точно аз съм. А? Точно съм аз. Той си им преди чучо. Езеле! Ой. Знаеш, че снимам видео. Карай. Брат, покарай. Те чуват ли мое? Не, брат, не те чуват. Ако прави. Брат, ще махна клипа, като го кача. Абе, няма, не казвам нищо. Може да махнат клипа, защото съм нов контент креатор. Опа. Аз мисля да си правя сапорта креатор. Код. Филмирам от Джега! Те е тъпото, че на PlayStation не мога да снимам. Не е хубаво, че видя Fortnite. Имам нов акаунт. Хора, нищо не си купувайте от тът тегъв, защото минаха 6 месеца и акаунта вече го няма. Затова, че никога не си купувайте акаунт от тът тегъв. И действително може да си взимат само в бокситския работи. 90 лева заминаха. Взимат само в бокси там попове или кой беше там. Да. На път може да тя да ме излъжа, де. Ето като мен, аз съм свидетел. Чай да видя Алекс Делицо. Бъде поточно, аз съм свидетел, ще говоря с теб, когато ти изтриха акаунта. Да? Като
точно аз съм свидетел, защото нали ти изтикаха като говорихме двамата. Той и Алекс също знае. Да. Ние тримата говорихме. Брат, ако се изкара от играта, след това ти го изтри. Да. Това са наживе, бе. Пише си паролата, брат, всичко правилно и им пишат или имейла, или паролата грешна. Даре. Първата игра е нормалната. Таман като пиша брат на нас. Това може да видиш после на видео. Мене пък дома спамиха, един не знам с кой беше, спомбали с кой беше. Аз имам едно умряло SMG. Много джело. Извикам и Алекс. Си се да дай дълъца, бе. Алекс, искаш да играем? Я кажи, бе. Шматка. Не, нямам казвам шматка. Алекс, искаш да играем на Fortnite, аз ти и то сме приятел. Днеска как беше на Даскал? И така че хора, не скупвайте акаунтът от тега, защото скамер. Пак че беше мой приятел да ми даде този акаунт. Ще аз купувам от тега, ама като чух, че му съм изтрили акаунта и няма си кога да взел нещо. Пърси, няма смисъл се взимам, защото акаунта ми е развит. Не ли те сега? Ага, в този акаунт има... Мисля, че... Апдейт. Не брат! Може да си званя оръжие. Хаш. Зеле, помощ, плиз! Само да бъдеш. Докика. На здраве, бе. Благодаря. Кихна като кон. Ти какво кихаш? Да я знам, ама се чу... Се едно, брат... Това е някакво. Не дей, по-добре си забавя. Се чу се едно, ще кажеш, че... Брат, ти ушки като се чуш, че едно пърдиш. Защо го каза? Абе, нищо няма стане, бе. Не му набих! Брат, Оркестър. какво ли ми са падна? Най-хубавото нещо в живота ми. Бе! Защо не е риба? Please. Аз нямам се помпа. Може да те уби. Алекс май писа. Не. Ти, съобщение от той. Не, брат, от Shadow Hicks. Тоест. Защо не от той тега бот?
Какво? Вместо Тътегав шоп вече ще му викам Тътегав бот. Защото са пълни ботове там и ме скамнаха. Моля ви се без хейт, ама това е наистина сериозно. Дал съм пари. Сега ще ме питат в коментарите, сигурно ако някой гледа това видео. Ама ти защо си купуваш акаунт от Тътегав? Просто исках акаунт. Това е. Който е леко развит. Зеле, аз да се прекръста. Значи оставя го брат на много малко и накрая му уби. Аз така убих двама брат. Аз ще се прекръста, защото ми се падна най-грозната помпа и най-гадна. И оркестър, да им казвам сега, ако дойде, ма... А? О, те убиха. Ще умреш? Умирай, бе, бот! Убих най-много. Много я мразя тая мишка. Ще да кажа, много я мразя тая мишка, брат. Защо? Исках да кажа, ти кажи де помпа, ма казах мишка. Много се омрази. Мишка! What? О, комутка. Ела да та снайпа. Брат пича ма стреля и после бяга, като види снайпера. Все нещо. Той аз имам снайпер, само че... той е... Кой? Някоя свясна помпа. Найшко. Ще оставим метки да, брат. Аз имам 3 метки, сори. Не, имам предвид, аз съм пълен с оръжие. Иди в Зеле. Споменах ти името малко. Карай. Ечко. Де да знам. Карай се нещо. Със сигурно няма ми гледа. Да гледам? Не Знам, видях. защо не го взе? Защото не го обичам. Ясно съм се спомнил. Ой! Мърни, позима така, че ми спря джойстика, нямам бактерия. Хейчотнаха те умираш. Аз виждам какво става в момента. Си до мене и си кликнал. И си за снайпера. Стига, бе, брат, котушко ти играва ли, бе? Чакай да изглеждам. Братката би някой. Те иде. Искам да ги избиш на снайпера. Там имаше хора. Чест! Трябва да скача там до... Ти иди, знам какво. Те къде снайпваме. Тук са. Къде? Къде? Не знам. Някъде си чет.
идва с мене, давай да ги потрепим в кавички. По-скоро те нас. Нищо не съм казал. Убих го. Как ти, без да нищо не. Какво да направя? Ти таман го хечи от там каквото направи, аз щях да го целя с помпата. О! Какво е? Лилав снайпер, само че нека твоят по-друг. 23. Защо не ми става един кил на мене? Ах ти, пача за килограм. Тата, значи има едно дуло, едно соло да знаеш. Да, и две дулта. Леле, не мога да говоря. Едно дуло майма, да, едно дуло има. Едно дуло и едно соло. Солото трябва да губим. Как има едно дуло да те попитам? 110 марене! Бах тапака. Опа. О! Екзотик помпа! Убивай го! Къде? И къде бе, брат? Аз не го виждам. Отца бе! Брат, какво да се пазя, бе? Отзад е за тебе. Виждам! На трет място. Дома да умрете, Тя е? Как му скрадна помпата и ония брак го би с кирката. Да. Еми, Аз като бих... 22 минути е клипа. Кого е? 22 минути е клипа. Нищо, с него още малко е. Ами, хора, клипа, като първи клип ще е 40 минути. Само ви се молим, абонирайте се за канала да харесайте. Този приятеля му, ако умре, правят Виктори. Дек на духа. Брат, пича ми взе всичко. И той. И то с помпа. Кажи да е. Златата. Екзотик. Тя беше златна, бе. Тя е екзотик помпа. Чекай, море. Окей. Снимаш ли? Да, снимам се. Продължаваме. Нали продължаваме? Да. Абе, бати са... Ничо. След тази игра изпрем клипа вече. Обещаем на хората 40 минути. Карай. Така бе, хората не ревут. 38. Да. Виж ми лута, брат. Най-хубави лути имаш, мърне. Да.
защото ме уби. Какво? Викам танцувах, защото ме уби. И после сега сгубих. Sono modifica. Oh, è chulo. È che le mi scrulla. Левче, кевче. Още един снайпер, като за тебе, като си жена. Не. Кой ти бе? Luogo sua famiglia. La SMG. What? Normal. Скъпа помпа е, бе! Скъпа помпа е, пича! От нормал. Нормал. Брат. Ето сме уби, брат. Искам да го убиш. Десерна мрела. Ти иде. Не мога. Зората ми е речка. Нали ли ще се чуи? Зората ми клечка. Първо, клечка ли? Аз чух зората ми клечка. Оре! Какво? Къде си? Тука. Уби ли го? Не! Нямам коронка. Ага, нямаш. Нямам коронка как бе? Яла? Тук аз забрах, че мога да бягам бързо. Ела? Ой! Къде си, бе? Нагоре. Къде са тези? Лено, я за Еми, това. не. Идвам. Не. Брат, зад. Но. То запитва мога. На колко е? Много малко ти да го биш. Аз съм бих 100, да значи му бих 123. Давай! Ти не мога го цели, бе! Идвам! Кой каза? Падай ти! Как взе брат половината лут? Половината, бе. Някой има друго да знаеш. 4. Чи снайпера си ми взел? Гадняр? Къв снайпер, бе? Синия, кой? Къв снайпер? Кой снайпер? Тос ли, бе? Не то, синия, малкия. Аз имах... Не лъжи, той е мой. Ще видиш на клипа. Ма аз имах такъв. Лъжиш. Абе, имах, нали? Ага, си имал. Абе, имах, бе. Имам 3 лови, бе. Всичкото ми е лилово, че как ти? Оп. Да, като крадна всички той коня ти лилаво. Не, аз откраднах само една лилова помпа, той беше. Ага.
другия, един си го убих, брат. Ето тия, бе. Тя моето брат. Ти няма как тука да бъде. Не, бе. Опа. Ой. От честа ми се падна, бе. Море, там, вътре. Къде бе? Тука вътре. Ела при мене, де. Къде си? Ела така. Имам 4 лайфи, оръжие. Го искаш, брат? Ама кой, брат, за лилавото SMG беше моето, с как ми се падна от честа, пъпата взех от она, дето го уби. И тези двете оръжия вече ми са... едното оръжие го убих тос преди малко, не сега. Измузих лилавото... Ага, си го убил. Тос го убих, бе. Да бягаме към него. Аз си го убия, Тос, моля се. Ти имаш Да, хубаво. 8 кила, брат, аз имам 1. 2. Хубаво. Дома да има коронка, чакай да видим къде. То пак на там, бе. Къде са, бе? Да, би го. Нищо му се. Този тук аз го набих с 26 и 2 бани. Ма къде? Ето фъркна с приятела си или с кой там? Бие са някъде, обаче не мога да са... Аха. Остави го, аз ми набих с 20. Давай! Пак избягаха мъжите. Аз пък ако не мога от цела нищо, ако ми става, бе. Да ви се рана мъж. Давай! Пак ли, бе? Брат, колко пуски имаш? Да го знам, аз му набих 67. Ето, поне са хил на брат ми. Анти. Айде. Марине! Къде бе? При мене! Кой? Това стига, бе, брат. 4... Оръжие. Два маса, де ходиш? За мен. Ма не ми чудно този мангал къде избяга. Брат! Ганяри смотани, знаеш как ме дразни? Разпълнител? Со 42 на това. Е постоянно. Аре, бе! Да, така. Къде умрях? Ага. Дай нещо прати на мене, бе! Аз съм събрал само брат. Аха. Пощупи то на дето с импуските. Не е с импуските. И
също ми набих. Не ми дават да се разпълна. Колко минути е клипа вече? На 35. Колко? 35. Хубаво е, давай затворя. Ами, бай-бай хора и до нови срещи. Чакай, забравя нещо да им кажеш. И абонирайте се за канала. Те. Опа! И се абонирай, и лайкнете и ударете камбанката. Пак. 2 пъти Айде, искам да ударите. Ама тъй с Добре, кошета. Ясно ли? Айде на нова среща. Имаш нещо да казваш? Не, до нови срещи. Какво? Затвори ли? Не, казвай там нещо. Казах до нови срещи, бе. До нови срещи. Бай-бай.